Въобще по всички социални теми ще разговаряме с министъра на труда и социалната политика Зорница Русинова. Добро утро! Добро утро! Добре честит дошли. Празник на всички столичани и честит празник на всички именици. Благодаря ви, госпожо Русинова. По всички теми, които вече изброих, ще говорим, но ще започнем от това, което се превърна като че ли в тема на седмицата, фокус на седмицата, протеста на майките на деца с увреждания. Всъщност, още в първите минути, когато започна техния протест, някак всички разбрахме, че това не е протест, това беше бунт. Кажете, вие, социалния министър, какво научихте от този бунт на майките? Аз изключително много уважавам исканията на майките на децата с увреждания и следим организацията на този процес доста отдавна, защото майките започнаха с една активна кампания във Фейсбук. Наистина хората в България, които отглеждат и живеят и се грижат за хора с увреждания, имат нужда от все повече и по-голяма подкрепа от държавата. Знаете, че през 2012 година правителството на ГЕРБ ратифицира конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания и независимо от усилията, които през годините се полагат от всяко едно правителство, винаги има още доста стъпки, които трябва да бъдат направени. Нещо повече. Затова чух една реплика. Чуваемостта към Която гласеше: няма държава за тези семейства. Чуваемостта и така моето желание за диалог с всяка една майка, с всеки един представител на различните организации, които представляват интересите на за хората с увреждания, е изключително важно. Диалогът ви беше много труден, нали? Изключително труден беше, но може би около седмица преди старта на протеста беше пуснато едно отворено писмо към всички медии през социалните мрежи, в които част от исканията на протестиращите майки бяха засегнати. Като първото искане беше да се преосмисли начина на осъществяване на програмата за лични асистенти. Както и вместо да има всичките бумащини и начина по който се отчита програмата, да се потърси вариант майките на децата с увреждания да получават две минимални работни заплати. След обсъждане в кабинета, знаете, че на Министерски съвет във вторник премиера ми възложи задача с промени в Закона за семейните помощи и деца. Една от стъпките, които всъщност предлагаме е да увеличим помощта за децата с увреждания над 90%, като те ще получават месечна сума от 930 лева, което наистина ще им даде възможност родителите, хората, които се грижат за тях, сами да определят за каква цел и за какъв тип подпомагане ще използват тези средства. Това според вас достатъчно средства ли са при положение, че майките казват: една проходилка струва 2200 лева. Ние непрекъснато даваме пари за психолози, за логопеди, за рехабилитация. Първо този въпрос. Вижте, аз съм изключително съпричастна към проблемите на хората, които се грижат за хората с увреждане. Никога не са достатъчно усилията, които можем да положим. И тук наистина очаквам да имаме и доста по-добро разбиране от цялото ни общество. Помощ от всички местни власти, помощ от всички останали институции. Защото първата стъпка, която трябва да гарантира независим живот на хората с увреждане, е достъпността на средата. Все още имаме доста дълъг път да извървим, за да гарантираме достъпна среда към всички публични институции. Знаете, че една от инициативите, които също подкрепихме по линия на Красива България, беше да подпомогнем общините да направят достъпна среда за сградите. Другите стъпки, които предстоим да направим, особено по отношение на реформата в трудовата и медицинската експертиза, ще дадат възможност ежегодния бюджет, който държавата отделя, който е близо 2 милиарда, да бъде насочен към специфичните нужди на всеки един човек, да бъде съобразен с конкретното заболяване, с конкретното увреждане и по този начин държавата би могла да даде адекватна социална подкрепа и закрила на всяко какво едно семейство и на всеки един човек. Съобразяване с конкретното заболяване, с конкретното Два са механизмите, които Министерството на труда и социалната политика подкрепя. Едното е през социалните плащания и социалните помощи да осигурим допълване на доходите по отношение на хората, които са с най-ниски доходи.
По отношение на децата с увреждания, това, което ще въведем през 2017 година, е за пръв път диверсифициране според степента на увреждане плащания. Тоест, за децата, които са с най-висока степен на увреждане, над 90%, сумата е много по-висока, 930 лева. За децата между 50 и 70% 450 и под 50% 350, без да има значение какъв е доходът. Вие видяхте, другото че важно средства... обаче е не само средствата, а и развитието на услугите. Тъй като за да има включваща среда и наистина социално включване на хората, които са в уязвено положение, е много важно да има развита мрежа от дневни, седмични центрове, възможности майките да оставят децата си в седмична или дневна грижа, с тях да работи добър логопед, педагог, рехабилитатор. И това е една от темите, която в следващите 4 години ще продължим съвместно с колегите от МРРБ да развиваме по линия на плана за деинституционализация, който през тази седмица беше прият на междуведомствената група. Страхувам се, че дадем възможност за във времето идеи вече няма кой да ги чака. Тези майки нямат 4 години да чакат. Тепърва вие с другите министерства да факт се наумувате. Извинявайте, да. Не е въпрос на наумуване. В момента има съществуваща грижа от съществуваща мрежа от над 70 центъра, които са дневни центрове за деца с увреждания и седмични центрове. Нашата идея е в следващите няколко години да продължим да разширяваме мрежата от тези центрове и това става благодарение на европейските средства. Дано да се случи. Много важен въпрос във връзка с личните асистенти. До кога, госпожо Русинова, ще продължава това? До кога тези майки ще бъдат разхождани през 6 месеца да доказват, че едва ли не имат дете с увреждане, сякаш междувременно то може да бъде излекувано? До кога ще се срещат с, как да кажа, студено отношение от страна на институциите? До кога ще продължават безумия? Ние с много ще покажем този пример с работното облекло, което им бяха раздавали. Вижте, би трябвало няколко разяснения да. По отношение на работното облекло, може би преди месец и нещо, пуснахме указания на всяка една община, че не е необходимо да раздават работно облекло, а сумата, която е дължима по кодекса на труда, ако личният асистент е нает на трудов договор, може да бъде отпусната в парична форма и съответно самия личен асистент. Има доста от случаите, в които личният асистент не е родител или роднина на детето или на човека с увреждане. Програмата за лични асистенти има съвсем различна цел. Тя не цели да допълним и да доплатим. Тоест, идеята с нововедените социални плащания наистина ще повиши доходите на семействата, които отглеждат деца. Идеята да подпомогнем общините с схемата Независим живот беше да им дадем възможност да развият грижа в домашна среда. Там се съчетава дейностите на патронажа, дейностите на личен, домашен асистент, социален асистент. Тези програми зависиме до голяма степен от цикличността на европейските средства, но независимо от това, от 2009 година, от когато стартира тази програма, надграждайки националната програма с около 500 бройки, ние ежегодно, всяка година осигуряваме около 15 000 асистента на хора с увреждания. Не е имало прекъсваемост. Една от възможностите, които с новия вид социални плащания ще дадеме, майката на дете с увреждания, наистина да не е зависимо от програми, а да получава 930 лева, когато става въпрос за да, защото тази по-висока сума. От програми, води за да няма зависимост от програми. Добре, другата да важна тема обаче е това, че ще започнем много по-сериозно развиването на социалните услуги през изцяло ново законодателство. Тъй като до момента социалните услуги бяха регламентирани в част от нормативната база на Закона за социално подпомагане, въвеждането на изцяло нов закон за социалните услуги ще даде две важни теми, които тепърва предстоят като реформа. Това е по-доброто качество на самите услуги и по-добрата ефективност на изразходването на публичния добре, ресурс. Нека още за протеста на майките да видим сега в репортажа на Ева Костова. И един от примерите, за които споменах с работното облекло, в случая пример е от Гаврово. Къде е Европа да ви бие?
види. Достатъчно време изгубихме в това да чакаме. Нещо да се случи в тая държава. Унизително. Така тези две жени определят отношението на държавата към тях. И двете са от Габрово, където наскоро оборудвали майките на деца с увреждания, сето тези престилки. Престилките за месари, както те ги наричат, им били раздадени от общината с цел да ги ползват, докато се грижат за децата си. Работното облекло се състои от тази мушама, панталон, тениска, една, две. Ако аз се облека с това работно облекло с децата ми, поради което те ще се изплашат. Десислава е майка на близнаци. Едното с парализа, другото с аутизъм. Дъщеричката на Шенай пък има епилепсия и детска церебрална парализа. Помага ли ви при отглеждането на дъщеря ви това облекло? Не, определено не. Изключено. Унижаваме. И нея, и мен. Проектите се пишат от хора, които нямат идея как се отглежда едно дете с увреждане. Очаквам при следващ проект да ни дадат по един скафандър и по един противогаз, защото почват наистина да ни третират децата като биологичен отпадък. За това, че в някои общини раздават облекла вместо адекватна помощ, разказахме още преди месец, когато майки от Ловеч сигнализираха за проблема. Как ви се струва на вас тази идея? Налудничава. Защото ние нямаме нужда от дрехи. И докато Доротея пести от храна и ток, за да може да отглежда дъщеря си, от общината в Ловеч осигурили работно облекло. Били длъжни по закон, защото общината е работодател на асистентите. Една майка на дете с увреждане, която изпълнява различни дейности, свързани с оглеждането, които по някакъв начин могат да изцапат или да увредят личното облекло, се предприемат всички мерки за защита. Ето защо с нормативен акт е задължен работодателя да осигури такова работно облекло, когато това се налага. По преценка на работодателя? Да. Освен че искат реформи, майките на деца с увреждания имат и покана. Лично към социалния министър. Да посети, да речем, мой дом. Да дойде да види аз как живея с две деца сама и как се справим с 164 лева. Засъбуди се, Ева Костова. Проблемите са много, едва ли ще успеем да ги изчерпим всичките. Но нещо, което ми направи много силно впечатление през седмицата. Какво е това безумие с дневниците, които майките трябва да попълват, да ги представят пред чиновниците, отколко до колко часа, какво са правили, за да отчитат едва ли на работата си на личен асистент? Вижте, аз споменах, че програмата за лични асистенти е европейска програма. Там има нормативни изисквания, така наречената одитна следа. Тази програма не е насочена към майките на децата с увреждане, дава възможност на общините да организират грижа в семейна среда. В много от случаите личните асистенти или социалните асистенти не са роднини, а са професионалисти, социални работници, които осигуряват тази грижа. Има случаи наистина, така е. В други случаи са родителите. За това наистина поддържаме доста сериозен контакт, правим доста обучение и непрекъсната връзка с екипите в общините, защото екипите в общините осъществяват тази услуга. И наистина аз изцяло се вслушах в гласа на родителите и това, което като пакет подготвихме, до голяма степен ще реши проблема с зависимостта на родителите, които отглеждат деца с увреждания от програмата Личен асистент. Разбира се, има още доста стъпки, които те първо трябва да извървим. Едно от исканията на протеста беше да започнем по-сериозно да работим по отношение на осигуряване на услуга и повишаване на социалните помощи за лицата над 18 години. Тъй като знаете, че след навършване на 18 годишна възраст, част от помощите намаляват, те минават и само на социална пенсия. Така че това са следващите стъпки. Но важната стъпка, която предстои до края на годината, която е много наболяла и много години никой не се е захващал с нея, това е реформата в трудовата и медицинската експертиза. Защото в основата на всяко едно плащане в държавата и всяко едно право стои решението за нателк, за медицинската експертиза и в случаите, които става въпрос за човек, който е в трудоспособна възраст. Кажете, и би могъл накратко и в какви срокове, да бъде. Защото за тази реформа слушаме от години. Сроковете са ни много кратки до края на годината, като една от стъпките е да реформираме изцяло начина на оценка на функционалността
на един човек с увреждания, ако той е в трудоспособна възраст и има възможност за, ако е претърпял злополука, за връщане на работа или да бъде подпомогнат така, че да започне работа, е да има доста по-добра оценка от гледна точка на неговата трудоспособност. Няма нищо по-добро като социализация за един човек, който е претърпял злополука и с увреждане, да може да се върне на работа и да се чувства социално активен с работата си. Другата важна реформа, която предстои в самата медицинска експертиза, защото много често знаете, че особено с заболявания, които няма как с годините да бъдат преодоляни, независимо от това, трябва доста често да се препотвърждава телковото решение. Това ми беше въпроса, ще се сложи ли край на това? Тези хора не се излекуват, много по-прецизно, очевидно. Много по-прецизно ще бъде направена медицинската експертиза, ще се преценява в кои случаи трябва да се подпреждава самото решение и така нататък. Изключително активни. Това е следващата тема, да се спрат злоупотребите, да се спрат, тъй като в момента телковото решение е един универсален ключ, който отваря всички. Безплатна винетка, достъп до училище, лесна писта до езикова гимназия, до студентство и така нататък. И много хора се възползват. Самата система има нужда да бъде укрепена. Изключително добре работим с екипа на министър Москов. Изключително много разчитаме на предложенията на организациите, които представляват интересите на хората с увреждания. Добре, ще чакаме резултати. Нататък за реформата в ТЕЛК, министър Русинова, искам да чуваме само резултати, не намерения вече. И другата важна стъпка е самите медицински изделия и помощни средства на хората с увреждания да преминат към логичното си място, към системата на здравеопазването, тъй като това е също един от проблемите, който затруднява достъпността на хората. Добре, връщам ви към темата за протеста на майките. Една майка, тя се казва Валентина Христова, написа едно много силно писмо през седмицата. Нека си припомним буквално секунди от него, а след това ще чуем и нейните въпроси към министър Русинова. Въпроси след протеста. Не искам да получавам заплата от 230 лева като личен асистент на дъщеря си. Не искам да попълвам дневник всеки ден. Например, от 8 до 9 я обличах, ресах, сервирах, отсервирах, избърсах и задника без извинение. Вие, общински държавни служители, не трябва да се подигравате с нас, като ни давате калцуни, престилки медицински и сабо, за да обгрижваме децата си. Това е извращение. Не искам да ми се дава отпуск от работата ми като асистент и да искам разрешение от съпруга си, писмено разрешение за този отпуск. Четете! Писмено разрешение от бащата на дъщеря ми. Къде да ида по дяволите, като изляза отпуск? Къде като детето ми е вързано за мен? Понякога забравям, че тя е друг човек. Разбирате ли, действаме все едно сме сиямски близнаци. И така, след протеста, след писмото, след всичко, което се случи през тази седмица, след обещанията, които бяха дадени, да чуем сега Валентина Христова. Добро утро, Валентина. Видяхме и в кадрите нейната 15-годишна Бояна. Също вашите въпроси към министър Русинова. Постфактум вече. Добро утро на вас и на госпожа Русинова. Аз искам да попитам госпожа Русинова, всъщност, прави ли тя разлика между човек с увреждане на 17 години и 10 месеца и човек с увреждане на 18 години и 2 месеца? С какво този човек на 17 години и 10 месеца е по-нуждаещ се от този, който е на 18 години и 2 месеца? И защо се опитва да направи това разделение до 18, над 18 години? Защото нашите деца, за пореден път казваме, растат. Те за нас винаги ще си бъдат деца. И на 30 години ще бъдат деца. И мога да ви уверя, че като станат на 18 години, нуждите им далеч не са по-малки. Добре, от тези, когато са на 17 години. Нека да чуем отговора. Много знаете тежка тема. Откъде идва възрастовата граница? 18-та годишна е пълнолетието в България, така че това е съобразяване с цялото ни законодателство. Факт е наистина, на този етап не се променя. На този етап първата стъпка, която беше наистина повдигната от протестиращите, бяха майките на децата с увреждания. И това е първата стъпка, която предприехме. Пак споменавам, че няколко са темите, по които работим. Закона за
за социалните услуги има за цел наистина да създаде по-добра мрежа. Има за цел да създаде по-добра възможност за социална интеграция на хората с увреждания, защото много важно е не само да дадем допълнителни плащания и доходи да осигурим на хората, а да създадем мрежа от услуги, която да им създадат възможности за добра социализация, за социални контакти, да се чувстват пълноценни в обществото. Не чух отговора на въпроса. След 18 какво? Тези деца, вече пораснали деца, които от деца с увреждания се превръщат в възрастни с увреждания, в момента какво получават? Инвалидна пенсия и еднократна помощ от държавата. И еднократна помощ от държавата. Как продължаваме да работим с всички заинтересовани страни, за да можем в следващите месеци да излезем с решение. Нямате все още. Търсим решение и за лицата над 18 години. Нямаме добра новина, която можем да кажем тази сутрин, по тази тема поне. По темата за лицата с увреждания и въобще по цялата тема за хората с увреждания, добрата новина е, че имаме възможност да дадем много по-силна социална подкрепа и закрита и закрила през множеството социални услуги и множеството възможности, които ни дават и европейските средства, за да осигурим истинско. Сега нека колегите да ни кажат дали госпожа Кюстова има още въпроси към министър Русинова. Ако не, да й благодарим и да продължим нататък. Искам отговор. Има още въпроси, госпожа Христова. Към вас. Слушаме ви. Да, имам още въпроси. Давате ли сметка, че това, което предложихте, 930 лева за деца с увреждания между 90 и 100%, е просто едно плащане на калпак без реална представа от какво имат нужда тези хора. Всъщност това създава проблем. Ще стане така, че когато ходиме на комисия с нашите деца, те ще получават 89-85%, защото едно и също дете, като се яви през 2 години, то получава различен процент. Моето дете беше 85%, било е с 90%, сега е с 100%, а то е същото детето ми, разбирате ли? Аз съм убедена, че когато, ако въобще се приеме това нещо, когато отидам на следващата комисия, просто детето ми няма да е със 100%. И по този начин, предлагайки това нещо, 930 лева, само за този процент деца, извинявайте, вие не правите нищо. По-големият процент хора с увреждания са точно в графата 70-90%. Вие предлагате за тях 450 лева. Това, аз ви казвам, правихме си разбивка с другите майки, е всъщност намаляване на сумата, защото в момента тези хора с увреждания от 50-70% взимат 370 лева помощи, така наречени интеграционни, двойни детски, още евентуално 200 лева от асистентска програма, т.е. те взимат 500 лева. Какво като увеличение предлагате вие? Благодаря, те ще останат на същите пари. Една малка, един малък процент. Възможно ли е някои хора да се окажат ощетени на практика след това решение? Категорично няма подобно нещо. Не знам каква е статистиката, с която боряват майките. Общо са 26 000 децата с увреждане, като най-голямата група е около 13 000, малко на 13 000 деца, с децата до 50%. Това са деца, които много често от случаите тяхното заболяване е атопичен дерматит. Това въобще не може да се сравни с дете, което има множество увреждания и с наистина 90% увреждания. Затова за първ път въвеждаме наистина различна помощ според степента на увреждане. Нека не забравяме и това, което споменах в самото начало, че тази реформа, която ще бъде факт от началото на 2017 година, заедно с бюджета за 2017 година, общата сума, която отпускаме, е 160 милиона, с 50 милиона повече, отколкото имам до сега разчетите с предварителните прогнози, които са правени. Нека не забравяме това, което е изключително важно, цялата реформа в телковете. Да. Добре, толкова по тази тема. Много малко време ни остана. Затова кратки отговори моля. Видях изчисляването на пенсиите за до година. Те се вдигат с 2,4%, нали така? Въпросът ми е, шанс за повече има ли, при положение, че вашите колеги управляващите се хвалят и с бюджетен излишък, така вече сериозен? Има ли шанс за повече?
Така, да, наистина, ама бюджетен излишък. Въпросът на бюджетна процедура и на преразпределение на бюджета, какви ще бъдат приоритетите на България. Се борите ли за повече? Естествено, че моята амбиция е хората да имат по-високи доходи и плащания. По отношение на пенсиите на възрастните хора, това, което е важно да споменем, че наистина съпътстващите мерки, социалните услуги, грижата в домашна среда, възможности, които даваме с топъл обяд, с хранителни продукти, пакетите с продукти, също са една допълнителна грижа към възрастните помощта. Хора. Още един въпрос, моля за кратък отговор. Тази идея да бъдат подпомагани безработни, които мигрират от един район на страната в друг, да бъдат подпомагани финансово, за да работят в друг град, където всъщност има работа. За тях от кога започва? Законът мина на първо четене в парламента през миналата седмица. Предполагам, че до края на месеца ще мине и на второ четене. Идеята е да стимулираме мобилността, не само икономическата мобилност, т.е. естествената икономическа мобилност е хората да отиват в големите градове, като София, да си търсят работа. А дадем възможност на хора, които са безработни, регистрирани в нашата система и имат желание да се преместят в друг град да живеят, да го направят. Обикновено примера, който даваме с млади хора, които са завършили висше образование в Великотърновския университет и могат, например, да се намерят работа като учители в малко населено място, в Айтос или в Кърнова, защото в Великотърново, да, например, малко, не се обаче още не ни се вярва като че речи, това може да се случи. Гарантирате, че ще се случи. Ами мина на първо четене с пълен консенсус от всички политически партии, така че се надявам да... Добре, последен въпрос. Също една от темите на седмицата. Осиновяванията. Ще ви прочета няколко смс, които съм получила с нощи от хора, които не познавам, намерили са ми телефона. Падащи осиновявания поради невписване на децата в регистрите. Пишат ми, свидетели сме на драстични случаи, непотърсени и от родителите, от деца, които са вписани с закъснение от 4 до 10 години. И още нещо. Коментара на заместник министър Сачева ги е досала. Тези хора, която казва, че забавянето е поради липсващите отказни декларации. Не е вярно, казвате, има промени в закона. Много лесно би трябвало да се дава възможност децата да бъдат вписани в регистрите. Видяхме го и в репортаж в Здравей България на Мария Милкова. Случаи такива. Има много наистина много случаи, има много случаи с забавени, има много случаи, в които самите биологични родители започват лека по лека да намират пролуки в самата система. Когато няма официален отказ, позволявате да бъдат вписани в регистрите. Когато няма официален отказ от родителите, тогава това особено се случва в случаите, в които децата са настанени в приемни семейства. А без официален отказ не може, защото такъв е спора. Не може без официален отказ. Ако мине определено време, няма как да стане. Това, което в момента предвиждаме с промените в кодекс, семейния кодекс в момента, в такива случаи, когато има наистина обективна доказателства, че биологичните родители няма да се грижат за семейство, самите социални работници да сезират системата и да се облегчи самата процедура. Добре, това е смисъл на всички тези промени. Благодаря ви. Малко време имахме, за да минем по всички въпроси, но мисля, че давахме важни отговори. Продължаваме нататък.